Wake up in the morning, feel the sunlight on your face. Open up your eyes, it's a brand new day. Embrace, leave all your worries, let them fade away. It's time to start anew, with a smile upon your face, yeah. Stretch your arms up high. Здравейте, нов влог, ново начало. Защо изглеждам така? С кърпа на коса. От като се иземих. Между другото, сега ще го чистите, за да ви покажа някакви продукти в банята. Буквално мих банята допреди. Така, найде да се светне. Надявам се да съм измила и изчистила прекрасно. Мивката също чистих. Тук е... Мама има... Да. Ето този продукт. Отгоре има същия с... Значи хора, този продукт прави косата ми много хубава. Тук имам едно душ гелче. Спечелих го. Упс. Тук си бях купила едно и такова. Просто ужас. Направо, буквално, в буквалния смисъл ужас, така че ей тук заслужава да бъде. Ето го на мама. Сега пълната опаковка. Така. Секунда. Да видим мога ли да го... Опс. Тук правя бели. Ето го. Абсолютно същото. Мама има Роков. Това май беше мое. Другите си са на мама продукти. Тук имам такъв сапун, който го използвам за лице. Надявам се да съм почистила добре в банята, защото не ми се иска да ми се фика. Така. Тук имам дрехи за пране. Ето ме и мен. Сега ще изсуша косата и в смисъл няма да изсуша с шуар, този път да пробвам. Ще оставя така около 10 на 15 минути. Ухото съм си свила. Или го пребери вътре, или го извади вън. Така, около 12 малко. Сега ще си оправя косата. Ще сложа на лента, ще сложа малко кремче. И мисля, че ще съм до тук с процедурите за лице, коса. Ръцете, между другото, много ми са сухи. Така че, айде, оставам ви. Добро утро, часът е 6:33. Днес е дата 5, първият работен ден от годината. Видяли ли сте толкова кадрава коса? Защото аз не. И с какво ли не третирах. И пак супер кадрава. Сега ще видим какво ще направим косата. Но преди това трябва да оправя леглото и да се оправя.
да снимам това шкафче. Да им го заправя. И сега. Айде, оставям ви. Здравейте и добре дошли в моето видео. Искам да ви покажа това. Ето така, както изглежда панталона. Това е много широк. За лятото ще е чудесен. И да, чорапите ми се виждат. Ето кой е панталончето и нещо ново. Имам си вече шкафче. Мое лично. Цената на шкафчето беше 33 лева, 4, но тук са 3, защото четвъртото няма да се събере под на бюрото. А пък от долу искам да имам и свободно място. Така че тук има един кашон. Какво пия? Това е кафетин. Нека да отпием първата глътка от кафетина, защото много ме боли главата. Кръвното ми е ниско, но ще бия един кафетин, който сестрата ми даде. Да. Гадно и горчиво. Много ми е полезно. Ще си купя. Чакайте да ви покажа. Не мога да намеря. Ето това е кафетин. Майонеза, който се държи така. Всъщност с опаковката ще си я запазя, защото ще забравя. Какво пише? Здравейте и добре дошли в неделния ден, неделната вечер. Купих си с някои неща в петъка, да ви ги покажа за края на влога. Изкупах си косата. Косата не ми е била никога такова мега хубаво. Добра в момента, колкото е точно сега, така че косата ми е 10. Ето тук. Чакай, че се задъхвам за едната. Ето тук имам чапичка. Така. Първото нещо е ето това готино боди. Цената му е 10.
Божито е гащи. Не е пашка, а е гащи. От тук се сгубчават. Реши на малчко. Реши да си купят две бодита, защото една боди, когато има, е малко трудно да се пране и с това си взех и бяло. Сега имаме черно и бяло. Бельо, малко по-такова, цек-цек, много красиво бельо. Вторият шифт ето този. Цак-цак. Пет шифта са. Третият шифт палец. Между другото, видеото за всички мадами, които искат да си купят. Ето, гащички. Отзад. Отпред. Така. И ето тези красиви, много красиви. Много красиви са. И страшно много им се кефя. И аз отворих един чифт. И тук ми остана още един чифт. Ами, това са чорапи. Не, това са чорапи. Принципно съм си ги извадила и двата чифта. И сега съм си купила гащички, много готини, много красиви цветове, на сърчица. Ай, ще късам етикетите. Така. Ще късам етикетите. Първото. Къса етикета. Дай. Айде ще... Вторият шифт. Много готини. Топ. Ами, това е бельо. Имаме нужда да се сменяме с нови бельо. Така че...
Така че дори да не ги обличам сега, което не е много окей да не ги използвам сега. Черничко. Много готино това черничко. Такива сърчица. Не, вече. Секунда. Белето съм взела вече. Но в момента, като че сега тук ще правя през рано час. Къса етикета, дай. Добре. И така. Едната част съм го направила. И ще ви оставя, защото вече няма какво да ви кажа. Благодаря ви, че бяхте с моето видео. Ако ви е било интересно поне малко, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката да получавате известия всеки път, когато качвам ново видео. Чудесно, приятен и хубав, и усмихнат и ползотворен ден. Ако е ден, при мен е вечер, така че приятна и ползотворна вечер. Така че оставям ви и ще видим следващото видео. Ако ви е интересно, молец. Айде, обичам ви. Чао. Между другото, последно нещо, което искам да ви пусна, да ви кажа. Вече си купих ето такова. И сега ще го отворя. О, не, защо слагам табелката? Не ме безпокойте. Здравейте. Добре ли сте? Да, Защо не вдигате телефона? изключи го. Опитвам се да пиша. Аз помислих, че сте мъртъв. Благодаря, полицай, съжалявам. Благодаря ви. Пуаро. Така. Мислите, че съм мъртъв? Отново се случи. Този път беше Уоли. Уоли е мъртъв. Убит ли е? Не знам. Незабавно долетях при вас. Моля ви, Пуаро, имаме нужда от вас. Моля ви, елате с мен. Отварям. Оха. О. Този път имам такива
други клечки. Сега. Господа, аз съм полковник Матео. За мен е чест да се запозная и с двама ви. Гледал съм много ваши филми, сеньор Картрайт. Грасиас. Благодаря. И разбира се, прочутият Еркюл Пуаро. Това не е първата ви среща. Аферата в Манагуа. Каква памет. А сега ще ги изваждаме така лекичко. Наполеон много талантлив е, Фрейтър. Благодаря. Трябва непременно да ви кажа нещо. Моля, с жена ми мислим, че сте магнифико Северен Атлантик. Благодаря. Много добре. Благодаря. Вече не правят такива филми? Не, боя се, че не. Гледахте ли го? О, прекрасен, прекрасен. Кога излиза следващия ви филм? Няма да има друг в близко време. О, съжалявам да го чуя. Не съжалявайте. А и дали срещна при подобни обстоятелства? Да, това е. Ай, сега да отварям. Били приятели с доктор Стрендж? Да, беше ми приятел. Какво е станало? Бил е отровен. Отровен? От неговия, как се казва, иконом. Иконом ли? Не е възможно, сър. Да, Роберто е с него от години. Не. Роберто е във вакансия, този е нов. Всъщност ми се изпръзна с нощи, след като го разпитахме. Знам как изглежда, но бяхме пратили 3 човека. Той знаеш ли, че го подозирате? Не сме го подозирали, докато не го разпитахме. Вече знаем, че е много хитър иконом. Винаги носи ръкавица. Никакви печатъци. Какво друго? Бейсбол. Много разпространен и много преконосен. С него блъскат орхидеи. Орхидеи? Къде съм го чувал преди? С ваше разрешение, може ли да видим стаята? О, да, моля, последвайте ме. Госпожица Стафърд мисли, че може да избягал през таен проход. Доктор Стрендж бил споменал, че има някъде вкъщи. Добре. Никога не ми е споменавал. Открихте ли не още? Кажете ми, как е била сложена от дрон? Не знаем. Той е пил вино. Изследвахме чашата, но не открихме нищо. Пак същото, като с Бабингтън. Бабингтън, да. Чух за него от младата дама на име Яйце. Да, но мисля, че е съвпадение. Поро, вие самия сте били убеден, че не е убийство. Не изглеждаше така. Както виждате, икономът не е оставил нищо. Яйце? Радвам се, че дойдохте. Да, Всичко това е ужасно. да. Господин Пуаро, сега какво мислите? Предполагам, имате предвид смъртта на преподобния Бабингтън. Говоря за убийството му. Не вярвате на тези глупости за икономата ли? Не са глупости, сеньорита. Но не е съвпадение. Ще ви кажа какво мисля. Доктор Стрейндж покани на вечеря същите хора, защото е подозирал, че един от тях е убиецът на Бабингтън. Но преди да може да каже нещо, другият човек също бе убит. Това е дневникът на доктор Стрендж. Само няколко реда за вчера. Парти до вечера, ама да мине добре. Тревожа се за М. Не ми харесва какво става. Може ли да погледна монета? Упс. Тревожа се за М. Какво ли може да значи? Рикардо Монтоя се е появил изненадващо с нощи, не спа. Да, така е. Също и Карлос Моранес. Кой? Карлос Моранес. Икономът. Наистина, казвам ви, всичко стана така внезапно. Ами, Уоли, беше ли нервен, разсеян или нещо такова? Раздразнен, например. Не, ни не е малко. Всъщност беше в отлично настроение. Смееше се, шегуваше се с иконома, въпросния Карлос. Смял се и се шегувал с иконома. Трудно ми е да повярвам. Кога стана това? След като Карлос му каза, че са се обадили от санаториума за госпожица Ръжбриджер. Помня, защото Лойли го закачаше за произношението Ето. на името й. После каза, Ароматизиране. че или нещо такова. Не ми звучи. Много красиво, много хубаво ме диша. Как каза, че е името? Госпожа Ръжбриджер, мисля. Ръжбриджер. Може да Да. си.
Това докато не ми се изхарчи, сега няма да го. Само ние двамата. С вас сме добър екип, нали? И аз така мисля. Така. Иначе доста добре. Не знам защо си хвърлих онова бурканче. Тъй като че може да си го измия. И да го използвам за нещо друго. Така че сега Но това е станало нагоре по пътя. доста добре ме реши. Само, че човекът бута колата си до тук Така че и ми каза, че се е плъснал. Погледнах навън и видях, че единият фар на колата е счупен. Той попита дали може да остави колата си тук и аз говорих, това е всичко. Знаете ли? и сега това е всичко. Ме реши доста добре. Даже ми реши доста сладичко. Но добре. Сега се обличам в шевата и си лягам, така че лека нощ, цялото си неща. И ще се видим в следващото видео. Бай! Честит първи сняг! Оха, колко красиво! И честит понеделник! И чао от мен! До следващото видео!